Запиял се с другарите у кафаната. Много, изпял е много, значи много, много. И явува се дома на мобилния от Керче, шо правите, бе? Те тато у кафаничката, слушай, Керче, вика, как се върне дома тато, от дневната да ме чекат 2-3 филма от DVD-текичката, има си DVD-текичка у Босило. Да си изгледа тате 2-3 филма пред да заспи. Арно ли, Керче? Арно, тате. Враќа се ицката дома, спият сите, жената спие, 2 сина, 2 керки, сите спият. Седнува от дневната и гледа на масата стварно 3 цеденца, филмчиња, отворила едно пиво од фрижидеро, запалила еден джойнт, пушта го првиот филм, у Змаевом гнездо, Брус Ли, гледал го тая ицката пред 25 години у кино Балкан у Струмиц, филмо ваде го првиот филм, турува го вториот филм. Вториот филм, да не ти се верува, цртан филм, рибички пливат, миват, немо, мемо, тражат го. Иска да ке шуам го, бе, заебават ли ме убили? Значи цасуш одно пиво, завършил джойнто и пушта го третиот филм. Третиот филм, другарче, Малена, с Моника Белучи. Другарче, најубавата путка на целиот свет. Сата жена, другарче. Се има на нея, сите перформанси. Ицката изгледал го филмот до крајта. И залюбил се право у Моника Белучи. Не јаде, не пие, не спие. Седе дома, другарите го терат, 2-3 недели нема го. Ицка, дека си, бе? Оставите ме, дека си, бе, дојде у кафаната, чего? Наваѓа се у кафаната и вика, дека си, бе, ти, другаре, шо работи с тебе, немате, бе? Вика, оставите ме, залюбен съм. Канете срам, бе, говедо, не едно, 2 сина, 2 керки, златна жена дома, е залюбен бил тая. У кого си залюбен, бе? Он вика, у Моника Белучи. Он вика, нормален ли си ти, бе? Иската вика, другарче, абе, еднаш да го изпоизнабутам и да умрам. Кой да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти, бе? Знаеш ли ти първо иска колко пари ти трябва да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има връзка, бе, ке работам, бе? Абе, ке работам цял ден на нивата, ке работам. Ако не стига, ке работам и на комшията нива. Абе, цяло село ке го работам, само да соберам паричка, да одам да го изпоизнабутам и да умрам. И така било. Ицката работил цял ден на нивата, не стигнал от пари, работил на комшийските ниви, работил от цело Босилово на нивите, па фанал Ангелци, па Еднокучево, па Ново село, па Смоларе, па 38 села работил Ицката, ей! 24 сата на ден, вика, ке насоберам парички, ке одам, ке го изпоизнабутам и ке умрам. Завършил, насобрал паричка, оде у менячницата на пазара у Струмица, променил ги се по 500 евро, другарче. Ставил ги у една жъта кеса от Тинекс, кеста на рамото, авионо и за Рим. Научил дека живее Моника Белучи. Звен-звен. Отваря Моничето една пенюарка виолетова, от жъти цветови апликациички толкова. Добър ден, добър ден. Мониче, вика, аз съм Ицката. Чартер съм. Нямам много време. Дойдох да ти го изпоизнабутам и да умра. Моничето го гледа. Моничето вика, иска. Не знам, брат, не съм имал агендата. Може ли да влезам, вика го иска? Може, седнале от дневната. Седат, гледат се, искат да вика, ей, Мониче, другарче, забравих. Вади го кесата жъта от Тиникс на масата, се по 500 евро са наредени. Турува го на масата и вика, те, Мониче, ово е за тебе.
6 месеца работих на сите ниво. Преброй, ако не бива да се върнем на доработуване. Отваря Моничето кеста жъта от Тинекс, гледа се по 500 евренци, другарче. И вика му на иската наша. Добро. Он вика, ма, Мониче, чартер съм. Она вика, може. Първо, ке одеш, вика Моничето, от тай кьоша тамо, с нощи от това саксичката от филодендроно и стори ми се земичката, да го собереш земичката. Иската вика, Мониче, шо работа са, измекар ли ке видам? Те преброй парите, ако не бива да се върнам, имам неви за работение още. Не, вика она, ако ме сакаш. Добро, искате оде у кьошо, насобрал се усивач от това земичката, вракя се от дневната на масата и вика, сега шо правяме? Она вика, сега ке одеш тай другия кьош, и вика иската, и ке се изпустя. Мониче, шо си тия вулгарни мабети са? Те преброй парите. Не, вика, ако ме сакаш, отишъл иската в кьошо, изпускал едно големо, бабо, квалитетно босилачко го. Измишал се, враки се от девата на масата и вика, Моли, що правиме сега? Она вика, сега ке се върнеш у кьошо и ке изедеш гомно. Мониче, шо с тия мабети сега? Не, вика она, ако ме сакаш, така ке биде. Отшъл иската, издел гомно. Врак си от девата на масата и вика, шо правиме сега? Чартер съм, шо? А Моничето му вика, са може да ми имаш. И другарче вика, а раз облечела това пенюарката виолетово жъте цветови апликациички. Паднала, вика, тая на земята пата, виж най-обалата путка на свето. Седнала, вика, на това сатенски окревето свилени чаршафи, вика. Прекръстила нозите и вика му лицката наша. Сега можеш да ме имаш. Лицката наша стоял, загледая, спущил панталоните, извадил го пътлако и тръгнува на кай Моничето. Тръгнува! Моничето се обърнало, натратило се, тръгнал на кай Моничето и таман да го изнабута на Моничето. Некой го удара по главата 3 пъти. Ба! Буде се иската. И жена му вика, станува бе путка ти майчи на нивата, не си ga пипнал 6 месеца, деца мама, немат лед да едат, кармин не съм купила от нова година, ебата евеш. А иската и вика, путка ти майчина, саме будеш. Дека беше да ги ядех. Чао, народ!